камък огъня гори. В полето спи все още зрънцето, не чува вик, ни птичи глас. Когато го затопли слънцето, ще живне и ще стане клас. Разказва баба чудна приказка през този тих вечерен час. Деца, нали и вие искате да я разкажа и на вас? Разровила баба огнището с кришум, извадила питката и я потулила някъде. Ваньо и кунето претършуваха кътовете, пъхаха главичките си под леглото, ровиха се в долапа, гледаха повторно в пеща. Няма я! Бабо, дай ни питката, бабо! Замоли се Ваньо. Бабке, молим ти се, дай ни я! Изправи се пред нея сестричето му. Шшт! Мирувайте, че видите ли хурката? Сопна се баба им. Бабичко, много сме гладни, ба! С нажален глас пееше кунето. Я зяпни да видя. Пуста баба все не вярва. Кунето разтвори като рибка малката си устица. Пъй, че огладняло момичето ми, рече бабата. Ами сега? Почакайте още малко, да се върне от гората тетюви с шейната. Де е питката, ба? Дръпна сукмана Иваню и я погледна с очи, от които се гласяха да паднат 2 сълзи. Дея ли? Отиде да си обиколи нивката. Не я ли видяхте кога изкокна? Там, тича по пътя, подир нея куцука черню и джавка. Търкул и житената питка от къщи хупва ея вън. Над ниското стоборче литва търчи по белнатия хъл. Задъхана и зачервена, тя тича през глава. Не е обикновена, по-друга питка е това. Децата вкъщи я очакват, къде е хукнала сама. Ще бъде, може би, по-сладка, щом се завърне у дома. През бели прести край кошари, през сите и през скали, отива нивката си стара, за сбогом да обиколи, да се порадва на браздите, на веселия пухкав сняг. Когато нивката си види, търкул и ще се върне пак. Децата вкъщи я очакват, къде е хукнала сама. Ще бъде, може би, по-сладка, щом се завърне у дома. Ваньо и кунето залепиха очи на изпотения прозорец и видяха широкия, белия път. Нападал от небето сняг един човешки бой.
Затрупал дърветата, затрупал малките кащурки, затрупал гората. Студено и страшно е по полето. Големи пустали вълци снуват по партината, гледат към село, където пушат комините, точат си зъбите и ръмжат. Никой не смее да ходи там. А тя, нищо и никаква питка, излязла от огъня с гореща глава, оттърсила от гърба си въглените и се търкулнала. Хайде! Отива да си обиколи нивката. Бабо! Обърна се умислен Ваню. Ей! Право ще кажеш, верно ли е? Кое? Оной, дето ни го разправи с нощи, че уж питката ходила да си обикаля нивката. Верно е, чедо. Баба никога не лъже. Ами, далеч ли е нивката? Много е далеч, много. Чак до голямата гора, че зад нея, показа с пръст кунето. Да, там. Двете деца пак опряха очи на прозореца. Пада ситен сняг. Сипе, сипе, затрупва къщите. Те пъшкат под дебелия юрган и дъхът им едва ми излиза през комините. Мудно крета по пътя една биволска шейна, накамарена с дърва, преваля зад моста и чезне зад снега. Бабо! Бабо! Хайде, пак да ни разправиш за питката. Обърнаха се двете замислени руси глави към очелатата бабичка. Какво да ви разправям? Нали с нощи ви разправих? Нищо, още един път искаме. Хубаво тогава. Слушайте. Тя, питката, започна баба им. Като излязла от огъня, озърнала се, смъкнала от гърба си въглените и полека се промъкнала през открехнатата врата. Плюла си на петите и ударила на бяг. Подир нея се втурнал Черню. Гонил я до моста, но не я достигнал, защото летяла напреде му като заек. Щом разбрал, че няма да я стигне, Черню лавнал 2-3 пъти подиронящ от духа и се върнал. Минала питката през равното поле, навлязла в гората. Так му влязла в гората и насреща й, насред пътя, от невиделица изскочил вълк. Ей, такъв! 3 дни нищичко не хапнал. Облещил се, тропнал с крак. Стой, питке житена! Както съм прегладнял, наведнъж ще те лапна, ама ме е страх да не се задавя. Не дей, вълчо, брат да ми си. Ще се задавиш, много съм корава. Почакай ме тук, додето се върна. Мене ми е баба заръчала нивката да обиколя, където съм се родила, че да стана мека и сладка. Сега не съм за ядене, много съм гореща. Дали е вълк или вълчица, все гладен ще остане. Аз тази вечер 2 дечица ще трябва да нахраня. Трака, зъби и трепери, вълчо на студа. Не храна не ще намери и сега, да. Не храна не ще намери и сега, да. Ще го излъжа, не
не послуша, защото е глупак, отчаян. Аз съм си хитруша. Трака, зъби и трепери, вълчо на студа. Не храна не ще намери и сега, да. Не храна не ще намери и сега, да. Излъгал се глупавият вълк, хванал вяра. Клекнал на пътя, чака, а студеният вятър брули ушите му. Питката хукнала, бре нагоре, бре надоле, бре нагоре, бре надоле, между старите дървета, право на нивата. Гледа голяма, широка нива. Насред нивата круша самосянка. Стои като самодива в бяла премяна, а под синора кладенчето замръзнало. Навела се за червената от студ питка и попитала: тук ли е житцето? Тук съм, рекло то с тъничко гласче, като на пчелица. Ами будно ли е или спи? Будно е. Трае си на топло под снега. Завило се през глава с бяла черга. Едвам диша. В гората било много страшно. Нивата е сред самата гора. Бучал лудият вятър, а житцето се затоплило. Нищичко не ще да знае. Гладно ли е? Попитала го питката. Не. Тогас нека мирува, че на пролет, когато се стопи белият снежен юрган и славеите запеят край нивата, стръкчетата му да израснат високо, едър клас да завържат. Ще напълнят житницата догоре. Нека знаят малките стръкчета, всичките ще станат питки. Засмяло се тихо под снега житцето. Уж го лъжела питката. Как може то да стане питка? Глупавичко е, защото е много мъничко. Само на 2 месеца. Тръгнала си питката назад. Свършила си работата, иде си у дома, търку. Не минала през гората, ами заобиколила по долината, през ливадето, поела дълбокия път, иде си. Ами вълкът, бабо? Вълкът ли? Вълкът клекнал сред гората, чака и трака с зъби, а студеният вятър брули ушите му. Пустата питка, колко е хитрушка! Вратникът скръцна. В двора влязоха шейни. Ваньо, тичай шейната! Иде си, тетю! Какъв е побелял! Айде, куне, налей топла вода в менчето да си умие баща ти ръцете, защото цял ден е мръзнал. Пък аз ще отида в малката къща да видя дошла ли си е питката. Ето я питката, чудната питка, с румено свежо лице. Татко разчупва я с вече измити мъжки големи ръце. Крайче за курето, крайче за Ваню, баба и татко ядат. Нека в гората вълкът не нахранен да се превива от глад. Зрънцето спи сред браздите, чувам гласеца му слаб. Лято ще стане на жито, после ще стане на хляб. После ще стане на хляб. Вълкови елици страшни бушуват, трупа
къщи сладката питка дими. Има за теб и за тебе по къще, мило детенце вземи. Зрънцето спи сред браздите, чувам гласеца му слаб. Лято ще стане на жито, после ще стане на хляб, после ще стане на хляб.